Чиста бъдни вечер! Днес се навършва точно един месец от ринопластиката ми, която се осъществи в Истанбул, в болница Байпарк от доктор Чагри Демир Баглар. Днес е първият ден, в който аз няма да нося лепенки през деня, сваля ги, тъй като е точно един месец и ми казаха, че след един месец не е нужно да се облипам и през деня, а само през нощта да спа с тези лепенки, както и с ретейнера. През деня мога вече да не ходя с тях и да не ги нося. Въпреки че дните, в които прекарвам изцяло вкъщи, смятам, просто да не ги свалям, от както съм спала вечерта с тях. Но това е отделен въпрос. Масажите продължавам да ги правя. От днес започвам да се мажа и с този крем. Той е против белези. Ще продължа да си правя и промивките с солен разтвор, както и да си слагам капките за увлажняване, тъй като те не вредят, а напротив помагат, тъй като все още няма как да, или аз поне не си духам носа и затова си правя промивки. Сега ще си дам в профил. Честно казано съм доволна от резултата. Да, знам, че тепърва този резултат ще се променя, тъй като горе-долу около 6 месеца, доколкото знам, отнема да се възстанови направо човек след ринопластика, т.е. носа да стане напълно да се оформи и така чак даже до една година. Въпреки че след 6 месеца, колкото знам, ако нещо не е окей с него, просто няма как да се промени до тази една година, но надеждата умира последна. Аз съм доволна с всичко до момента. Формата ме удовлетворява. За дишане не мога да кажа, тъй като, пак казвам, не си духам носа. Аз бях свикнала преди да си духам, тъй като винаги се кръг в носа, ежедневно носа, така че сега гледам да не го напрягам. Главно разчитам на промивките. На фона на моето възстановяване се разразиха и два скандала с естетични процедури. Едната е за неуспешна ринопластика, доколкото знам в България, но от чуждестранен лекар, който просто практикува в България. Няма да му казвам името. Всички са се запознали, както и за едни филари в задните части на наша инфлуенсърка, която не знам кога е заразена с някаква бактерия, от която щяла да умре. Все пак винаги има риск при тези процедури, но риск има при всяка една хирургична намеса. То може да бъде просто апендикс или дори нормално раждане застрашава животите ни, така че ако нямате необходимост да се оперирате, да кажем сте на 16 и не си харесвате носа, или сте на 18 и не си харесвате носа, не го правете, защото те първо ще се променят и вашите възприятия за вас, така че може в даден момент да сте щастливи от носа, който си имате по природа. Но ако сте на 35, имате проблеми с дишането или просто имате огромен нос, с който хем не може да дишате, хем не ви харесва, да, поручете си и го направете. Но преди това поручете. Всяко едно нещо, което правим в този живот, включително и филарите и ботокс, с които също имаше скандали през годината, трябва да бъдат поручени при кого се правят. Поручването е най-дългият процес, даже по-дълъг от възстановяването. Трябва да си поручите, да разберете, да пишете на хора. Има достатъчно групи в социалните мрежи, български и не само български групи, които могат да ви дадат много полезна информация. Можете директно да се свържете с даден човек и той, разбира се, ако е достатъчно слухотлив, да ви даде необходимата информация. Виждам, че в българските групи най-често задавания въпрос е цена. Цената не е определяща. Да,
цената може да е висока, но това не означава да е висока при даден лекар, но това не означава, че ще получите добър резултат, както може да е ниска, но това не означава, че ще получите лош резултат. Виждам, че в нашите групи главно се коментира, когато някой си качи резултата, поне 20 от коментиращите са написали цената. Цената не е водеща. Трябва първо да запишете на човека, как се е възстановил, как е променила самата операция, а не да пишете за цената. Наистина, пак казвам, цената не е определяща и цената не би трябвало да е първия въпрос, който ви изниква. Определено. Тъй като ринопластиката, пак повтарям, е доста сложна операция. Възстановителният процес е дълъг, даже доколкото се запознах и четох, това е най-дългият възстановителен период след ринопластика. Защото в продължение на 6 месеца самия нос се трансформира. Сега не знам дали е по-болезнен от гърди, защото честно казано при мен ринопластиката не ме е боляла. Аз имам дискомфорт, главно е свързан с дискомфорт от това, че си подут, имаш ужасни отоци, не можеш да дишаш и въобще като цялото се променя начина на живот за този един месец. Нали. Но болка не съм изпитвала. Нали. Но все пак казвам, всичко е субективно. Аз имам много висок праг на болката и пак казвам, болка не съм изпитвала, но за сравнение, преди точно 1 година родих естествено и мога да кажа, че възстановителният период след раждането, нали, е абсолютно никакъв в сравнение с възстановителния ми период от ринопластиката. Нали. Самото раждане се възстанових много по-бързо и за 1 месец разбрах, че съм родила, докато до вчера ходех оплепена и нон-стоп с ретейнера, който създава дискомфорт, поне при мен. Аз не обичам да имам нищо по лицето си, включително не търпя и очила. Нали? Така че е много гадно да имаш нещо забито в носа. Нали? Да не говорим от факта, че аз съм счетоводител и обикновено, когато работя нося очила, в продължение на 6 месеца най-малко аз не трябва да слагам очила, защото все пак носа не е окончателно оформен и нали, може да има някакви, ако си слагам очила, може да се наруши формата му и тем подобно от самата тежест на рамката. Така че да, променя се начина ви на живот. Но най-вече се информирайте преди да решите да го направите. Пак казвам, не е страшно, но процедурата по информирането смея да кажа, че е най-дългия период. Прочете си и ако все пак сте го решили, вътрешно го искате, направете го, нали? Макар че постоянно, нали, има доста лоши практики, но пак казвам, може да имате лоши последици от филър, може да имате лоши последици от ботокс. Да, филъра се разгражда, но спомните си в началото на годината скандала с ботоксичите на жени в болница, които доста дълго време се възстановяваха. Аз самата имам лош опит от микроблейдинг, с който продължавам да се боря 7 година. Тази година се подложих на лазер, въпреки че аз имам витилиго и това нещо беше рисково, тъй като все пак лазера е изгаряне, витилигото се разширява или има опасност там, където получите рана, да получите нови петна, така че при мен беше доста рисково. В продължение на 7 години чакам той сам да се махне, но той не се маха, въпреки че когато се подложих на микроблейдинг, ми казаха, че за 2 години тези пигменти ще се разградат, били на растителна основа и тем подобни, нали? Да не говорим, че формата въобще не беше моята и все още се налага да си слагам сенки или молив на веждите, защото гадния сив ефект не се е махнал напълно, въпреки че направих 3 процедури с лазер и честно да ви кажа, сега не съм изцяло окей с формата на виждате си, но няма да се подложа отново на подобна процедура, защото ме е страх. Но това е мой проблем, защото там, където съм отишла, не съм се била информирала за практиките на студиото, да не говорим, че имах достатъчно червени лампи по време на самата процедура,
но не знам, не си тръгнах, а може би трябваше да го направя и сега в продължение на 7 години се боря с гадния ефект на тези пигменти, които не се махат, а стават сиви и променят цветовете си. И пак казвам, проблемът е мой, защото не съм се информирала. Каквото и да правите по себе си, нали, било то вежди, било то ботокс, било то филари, било то нос или нещо друго, то преди това се информирайте. Първо дали ви е наложащо, защото при мен специално веждите не бяха наложащи. Аз имам доста гъсти вежди, не знам защо го направих, може би бях малка, но пак се връщам на темата. Когато си на 18 години, някакси преценката ти не е реална. И по-добре е да се придържаш към своя естествен вид, отколкото да правиш процедури, при които ефекта може би ще е необратим и нямаш нужда. Вие сте млади и младостта е достатъчно предпоставка да сте красиви. Всички млади организми са красиви, така че не дейте да правите неща, които може би са за жени след 30 години, така да го кажем. Като скули, процедури и тем подобни. Да, филарите се разграждат, нали, пак казвам, можете да си сложите някакъв малко количество, но не прекалявайте. Това е от мен. Желая ви весели празници. Надявам се видеята ми да не са може би са достатъчно много дълги, може би са досадни, но който иска ще гледа. Лек ден!